да направят една, една ситуация около 12 пъти и едно и също. И да няма наказание. Ма не бе, никаква реакция. Глед са, той по един и същи начин си пуска. Турчина. По един и същи начин си пуска крага, два пъти са завъртане. Няма проблем. Какво ти пък ти ние дава по 5 гамджима за нас, това си ти ни говори? Не, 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 постой. Аз ще уснеса на еликти, защото ме интересува. Забележи, че това е втори или третия случай на полето. Аз ти казвам, в игрова ситуация той го даде както си. Както си играеха и си му даде два, аз бех много учуден. Той беше учуден, че аз не съм го отразил втория, разбираш? Не, ще му кажа, защото ако има някои промени по правилата, да ги знаем, нали? Той го наказа и беше чуден, че аз не го дам втория разреш, аз не можа да разберем какво е чувството. Аз помислих си объркал знака, защото показа втори път друго нещо и аз си дадах и го не дам. Защото той си чака и прави някакви знаци и аз му казах да, да го вика, не втори. Аз му викам, а за какво? И тогава като показа вече се фанах за главата. Come on. Turkey? Turkey? Wait. Turkey, yeah, Turkey.
score before 13, 14. Only two. Yeah. Name is Mahmoud. Mahmoud. Mohammed. Mahmoud. Call him. First round is. Yeah, sure. Score. Okay. Okay. Yeah. The hook play. Russia is a blue. Turkey are out. Okay. Yeah.